Make the ground shake. Здравейте, аз съм Виктори Бест и в днешния клип ще ви покажа откъде да се изтеглите, откъде да се сложите всъщност скин на Майнкрафт. Нали? Така, влизате в... отваряте си браузъра, пишете Майнкрафт скин сирач, така. Ето какво трябва да ви излезе. Така и тук има най-различни скинове. Аз избирам този. Например, избирате си някакъв скин, на който искате да сте в Майнкрафт. Ето, готин скин. Така. И важното е как искате, нали, що искате да сте с него, трябва да видите как се пише как се пише и така да се напишете и вие в Майнкрафт и вие съответно ще сте с скина. Така, ако не ми вярвате, да пробваме. Така, отваряме Майнкрафт. Така, само да изчакаме да зареди. В другия клип ще ви покажа как да се сложите мап на Майнкрафт. Ще ви покажа как да сложите Майнкрафт на Майнкрафт мап Survival Island, например. Така, сега да видим как се пише. Данкор 2003. Данкор 203. Само да се уверим, че е така. Да, така, добре. И play. Ето. Добре. И сега изчакваме да зареди. Моджанг. Така. Това е изключително лесно, много лесно се слага скин. Но има и начини, които са по-трудни. Така, ето. Например, ето сега самостоятелна игра. Тук има един Survival Island. И така, сега да влезем в него. И ето, с кой скин сме. Ето. Така. Само да излезем навън. Ето ни. Готин скина. И така, това беше от мен. Дано сте ми харесали клипа. Харесайте ми клипа, ако съм ви помогнал, разбира се. Ако не съм ви помогнал, просто сте пичове. И така, това беше от мен. И чао!